soin de toi, maître. Heureuse est la mère qui t'a porté et allaité. Heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui l'observent. Apprends-nous à prier, comme Jean l'a appris à ses disciples. Quand vous priez, dites « Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Protège-nous contre la tentation et délivre-nous du mal. » Dans les Saintes Écritures, Dieu déclare que le Messie viendrait pour être le Sauveur du monde. La vie de Jésus prouve qu'il est bien celui dont les prophètes avaient parlé. Ésaïe a prophétisé que la Vierge deviendrait enceinte et qu'elle enfanterait un fils. Des siècles plus tard, la naissance de Jésus accomplissait cette prophétie. Les Saintes Écritures déclaraient que le Saint à naître serait appelé le Fils de Dieu. Cela signifiait que Jésus serait le Fils de Dieu au sens spirituel et non au sens physique. Nous le voyons par sa manière de vivre. Il a guéri des malades, il a pardonné leurs péchés, les a ramenés à Dieu et leur a promis une place dans le royaume éternel de Dieu. Il s'est offert lui-même en sacrifice pour le péché à leur place. Puis il est revenu à la vie, victorieux sur la mort selon le plan de Dieu. Jésus a dit « Personne ne me prend la vie, mais je la donne de ma propre volonté. » La vie de Jésus n'a pas seulement accompli les écrits des prophètes, mais elle a aussi confirmé la vérité de la sainte parole de Dieu. Les prophètes avaient écrit « Ta parole, ô mon Dieu, est parfaite, elle dure à toujours. » Jésus lui-même a dit « Le ciel et la terre disparaîtront, tandis que mes paroles ne disparaîtront jamais. » Jésus est venu pour nous donner la vie dans toute sa plénitude. Mais quand l'homme a désobéi à Dieu dans le jardin d'Éden, il a choisi sa propre voie et ses actions l'ont séparé du Créateur. Les Saintes Écritures déclarent que « tous ont péché » et que le salaire que paye le péché, c'est la mort. Il s'agit de la mort spirituelle, éternelle séparation d'avec Dieu. Mais tout comme Dieu a donné un bélier pour qu'il meure à la place du fils d'Abraham, ainsi il a envoyé Jésus, le Messie, mourir à notre place. Sa vie, sa mort et sa résurrection restaurent la relation entre Dieu et tous ceux qui mettent leur confiance en lui. Maintenant, non seulement Jésus pardonne les péchés de ceux qui le suivent, mais il les sauve aussi du jugement éternel de Dieu. Ils sont sûrs d'aller au paradis et de vivre avec lui pour toujours. C'est cette vie et cette liberté de la culpabilité et du pouvoir du péché que Jésus offre à chacun aujourd'hui. Cela ne veut pas dire suivre une religion, mais choisir d'avoir foi en Jésus qui dit « Je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. » Cela veut dire se tourner vers Dieu et croire que Jésus vient dans nos vies pardonner nos péchés et nous rendre tels qu'il veut que nous soyons. Il ne suffit pas d'approuver intellectuellement ce qu'il dit, ni de vivre une expérience émotionnelle. Nous le recevons par grâce, au moyen de la foi, par un acte de notre volonté. Lorsque quelqu'un est prêt à suivre Jésus le Messie, il peut lui parler par une simple prière. Peut-être êtes-vous prêt maintenant à ouvrir votre vie à Dieu. Si oui, vous pouvez vous joindre à la prière suivante, silencieusement.
dans votre cœur. Seigneur Jésus, j'ai besoin de toi. Merci d'être mort sur la croix pour mes péchés. Je confesse mes péchés et je m'en repens. Je t'ouvre la porte de ma vie et je te reçois comme mon Sauveur et Seigneur. Merci de me pardonner mes péchés et de me donner la vie éternelle. Fais de moi le genre de personne que tu veux que je sois. Maintenant que je deviens l'un de ceux qui te suivent. Amen. Jésus a dit à propos de ses disciples, « Mes brebis écoutent ma voix, je les connais et elles me suivent. » Pour expérimenter la vie en abondance promise par Jésus, ceux qui le suivent parlent à Dieu chaque jour dans la prière et lisent ou écoutent sa parole. Ils parlent de lui à d'autres personnes et rencontrent régulièrement ceux qu'il aime et le suivent. N'oubliez pas sa merveilleuse promesse. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Et sachez-le, je vais être avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Блаженна майката, която те е родила. Блаженни уния, които слушат Божието Слово и го пазят. Научи ни да се молим, както Йоан научи учениците си. Казвайте, Отче наш, който си на небето, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти на небето и земята. Насъщния хляб ни дай днес и прости греховете ни, както ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Преди много години пророците пророкуваха в писанията, че Бог ще изпрати Месията, за да спаси грешниците и да ги примири със себе си. Животът на Исус ясно показва, че наистина Той е Спасителят, който Бог обеща да изпрати на света. Исаия написа, девицата ще зачне и ще роди син. Така и стана. Бог чрез своята сила направи така, че Мария, която до тогава е била девица, да зачене и да роди Исус. Както е било написано в писанията, чудото на това рождение е Божият знак, че това дете е Месията, този, който Бог нарича свой син. Когато хората видяха Исус, те видяха същността и силата на Бога. Той изцеляваше хората и прощаваше греховете им, като им обещаваше място в Неговото вечно царство. Исус пожертва своя живот и понесе наказанието за греховете на всички хора. След това Той възкръсна от смъртта, като показа, че Неговата власт побеждава силата на смъртта. Месията Исус каза, «Аз имам власт да дам живота си и да си го взема обратно». Неговият живот беше точно такъв, какъвто го описаха пророците. Животът на Исус потвърждава, че Божието свято Слово е истинно и непроменимо. Както пророците заявиха, Божието Слово е утвърдено, Твоето Слово, Господи, е вечно. Самият Исус каза, небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. В началото Бог създаде мъжът и жената, за да живеят щастливо в Неговото присъствие.
но те не му се довериха и не се подчиниха на заповедите му. Това позорно деяние ги отдели от Бога. Писанието казва: всички хора се грешиха и заплатата на греха е смърт. Грешните хора не могат да живеят във взаимоотношения с Бога. Но както Бог осигури Овен, който да умре вместо сина на Авраам, така той изпрати Исус, Месията, да умре вместо потомците на Адам. Животът, смъртта и възкресението на Месията възстановяват взаимоотношението между Бог и онези, които вярват в Него. Апостол Петър каза: Исус е онзи, за когото говореха всичките пророци, като казваха, че чрез Него Бог ще опрости греховете на вярващите. Затова тези, които следват Исус, ще избегнат осъждението и ще живеят с Бога завинаги. Когато Исус беше възкресен от мъртвите, Той каза на Своите ученици: хората ще прогласят от Мое име на всичките народи, че Бог прощава греховете на всички, които се обърнат към Него и се покаят. Също така Исус каза, че ще изпрати Святият Божий Дух, за да бъде с Неговите ученици, да им разкрива истината и да им дава сила да следват Божия път. Когато грешницата се покая за греховете си и започна да следва Исус, Той й каза: греховете ти се прощават, твоята вяра те спаси. Исус каза, че когато хората обичат истински Бога, това е доказателство, че Бог е простил греховете им. Месията Исус призова хората да го следват. Когато разпнатият престъпник повярва в Исус и се помоли да бъде спасен, той каза: днес ще бъдеш с мен в рая. Онези от вас, които са решили да последват Исус, могат да започнат своето взаимоотношение с Него, като се помолят с тези думи: Святи и превъзвишени Боже, аз ти благодаря за Твоята любов към мен. Аз се кая за това, че съм нарушавал Твоите заповеди и съм съгрешавал спрямо Теб. Благодаря Ти, че изпрати Исус да умре на кръста вместо мен и че Той възкръсна от мъртвите. Благодаря Ти, че Той понесе наказанието за греховете, които аз съм извършил. Желая да вървя в Твоя път и аз приемам Исус като Свой Господ и Спасител. Благодаря Ти, че си простил греховете ми и си ми дал възможност да дойда и да бъда с Теб завинаги в Твоето царство. Моля Те да ми дадеш Твоя Святи Дух, да бъде с мен и да ми разкрива Твоя път. Нека Той ми даде сила да Те обичам с цялото си сърце и да живея угоден пред Тебе живот. И нека всичките народи да Те хвалят по целия свят. Амин. Исус каза на Своите последователи: Моите овце слушат гласа ми, аз ги познавам по име и те ме следват. Последователите на Исус се събират заедно, те общуват с Него всеки ден, изучават Неговото Слово, стараят се да следват Неговия пример и да свидетелстват на другите за Него. Исус ги напътства и ги подкрепя чрез силата на Святия Дух, който живее в техните сърца. Те помнят думите на Исус към Неговите ученици, когато се възнасяше на небето, за да седне на небесния трон. Бог ми е дал цялата власт на небето и земята. Бъдете сигурни, че аз съм с вас до свършека на века.